Честит празник на всички българи! По случай 3 март президент Доналд Тръмп покани в овалния офис българина Павлин Господинов, шеф на Агенция за борба с градушките. Колеги, моля видео. Pavlin, great guy, terrific guy, the best guy. Абе, предложи поне една вода, бе. Гледай, аз съм донесъл 8 вида луканки и една каракачанска овчарка от този Лекс. Ви тука в България, като си ходим на гости, носим нещо, не ходим с празни ръце, ама и ни предлагат нещо, ви тука сте и бахти хората. Bulgaria, great country, amazing country, beautiful country. If we want to buy Bulgaria, how much will it cost? Първо, не съм сигурен как се казваш, ама мълче, паляк. И аз слезу долу за 2 кафета да не побеснявам пъпеш. Второ, България не се продава, тя е продадена отдавна. Някакви други въпроси има ли, защото има мачове? Great guy, terrific guy. Абе, ти осъзнаваш ли, че си възрастен човек и си оранжев, бе? Знаеш кога, предай на Путин, че е неосъзнат педерас и педерас в лошия смисъл, не в хубавия. Ще ви еба и номерата, ще ви еба. Great guy, terrific guy, the best guy.